детските книжки. Кажи ми, мой прашен съндък, закусиха сивите мишки с вълшебните букви язък. Къде ми е класната стая? Къде е коравият чин? А, Б, В, тире, запетая, забравих ги вече, амин. Здравейте, приятели, аз съм Марта, намираме се в Столична библиотека или по-конкретно детско-юношеския и отдел по случай Международния ден на детската книга. Тук днес се открива Похода на книгите, една инициатива, в която известни български личности ще четат приказки. Гледайте ни! Имаше едно време един принц, който много искаше да се ожени за принцеса, но това трябваше да бъде истинска принцеса. Той обиколи целия свят, за да намери такава принцеса. Но все нещо липсваше. Като заместник кмет по образование, култура, спорт, превенция на зависимости, аз харесвам най-много тази част от нашата работа, свързана с децата. За мен днес е огромно удоволствие да им прочета една Андерсенова приказка. Мисля, че те се радват, забавляват. Аз също се радвам, защото виждам желание да четат. Виждам една хубава емоция. Интересът към четенето в ранната възраст е много важен. Той трябва да се създава от страна на родителите, да се насърчава. Тук в Столична библиотека хиляди деца, буквално, и радваме се, че броя расте. Хиляди деца намират своите интересни книги, четат. Чухте данни за това, че се заемат все повече и повече книги. Фонда на библиотеката е изключително богат, бих казал най-богатия детски фонд в страната. Така че тази институция е призвана, заедно с нашата помощ, разбира се, да доведе децата до вълшебния свят на книгата и четенето. Какво могат да направят родителите по-конкретно за това децата от ранна възраст да започнат да четат и това да им остане и в по-късни години като приятен навик, не само начин на научаване на нови неща? Абсолютно задължително е още в нулевата възраст да започне да се създава интереса на детето към книгите. Сега има богат избор от бебешки книжки, които, разбира се, са гумени книжки с картинки, но те създават тези първи най-важни психомоторни навици на детето да разгръща странички, да разглежда. В този смисъл всеки родител трябва да закупи на детето си някаква книга, повече по възможност, и да насърчават това детето да се занимава с нея. След първата година, просто сега е съвсем ясно, трябва да се чете, да се пеят песнички, да се създава този траен интерес към четенето от страна на децата. И между другото, примера на родителя е много важен. Когато едно дете вижда родителя да чете, вижда своите родители да четат, то няма нужда да бъде убеждавано, че това е хубаво и важно. Ваша любима книга от детството, която най-ярко така ви се е запечатала в съзнанието? Много са Хобита, Острова на съкровищата. Просто тогава много се четеше, нямаше толкова телевизия. В моето детство детските предавания по телевизията бяха 2 часа и то не всеки ден. В този смисъл през почти цялото останало време, когато не бяхме навън, вкъщи се четеше и мисля, че само сме спечелили от това. От Аладин ли си излязал? Не. А откъде? Аз съм китаец, китайски император. О, аз нищо не разбирам, извинявай. Ами да, имаш разни дракони под теб. Коя е твоята любима приказка? Всички да Андерсен. Ако знаете приказката, ще... Ако не са, так. Ще знаете кои са, ако не сега ще видим. Те всъщност не са такачи, а са измамници. Да, така, разкрихме тайната. Да, те са измамници, те измамват краля. Не, те измамват краля. Короната му. Искат да му вземат короната, така ли? Да. А защо? Искат, те казват, че шият много хубави дрехи, а шият нищо и казват, че са невидими за окото, а пък не шият нищо, само са мъдреци. И искат да получат злато. Ама защо? Защо искат да вземат короната на краля? Ами за да станат богати. Да. За да се богаташ. Това ли е целта в приказката? Да ми откраднат. Че кралят имал една глупост и от неговата глупост, ето, той се е изложил. Имало някога на своето. Мало и древно, как всичко било. Имало кралски дворец, при голи народ. Той, че на кралската в приказката бабе ход. А кралската кив
трябва да направят родителите на малки деца, за да ги провокират така от ранна възраст да започнат да четат, да им бъде интересно и това да им остане и за бъдеще като любимо занимание? Най-простото, първото нещо, да им четат преди да са се родили, както и слушат музика вече, да четат още като малки, да четат всички заедно и да споделят за прочетеното, да ги водят в библиотеките. Изключително важно, не защото съм директор на Столична библиотека, не защото имаме 60 000 детски книги в този отдел, а просто защото тук идват страшно много деца. 30 000 книги миналата година са взети детски от този отдел и са четени в Софиянци, в домовете им. Над 15 000 деца са посетили библиотеката. И когато децата са в такива големи общности, те тук и рисуват, и четат заедно, и разказват, и споделят, и пеят, тогава въздействието е по-силно. Тогава те предават и на своите приятели, на своите родители, на своите съученици, ако са по-големи. И това е най-важното. Споделянето, според мен, е най-важното. Тези данни тогава излиза, че отново се засилва интереса към четенето. Децата, въпреки така дигиталната епоха, в която сме навлезли. Ами не само при децата. Столична библиотека за 2014 година има огромно увеличение и на читателите. 31 000 са нашите читатели. Над 300 000 са раздадените книги, прочетени в къщи. 400 000 посещения на културни инициативи. Засилва се интереса към четенето, определено и не само в Столична библиотека, във всички библиотеки в страната. Отделяме повече средства и никак не пречи четенето на хартиени книжки на дигиталното четене. Напротив, ние вече имаме и мобилна версия на нашия каталог, в който има 250 000 заглавия. Имаме и електронни ресурси. Не случайно в другата кампания, която тече успоредно Бисерче вълшебно и на която ние също сме партньори, вече има избор и на електронни книги. Така че децата четат, за децата не е проблем. За възрастните е проблем избора между дигитално и електронно четене и четене на хартиени книжки. За децата това не е проблем, те четат едните и другите. Чудесно. А кои детски приказки и така книжки изобщо са оставили най-ярък отпечатък в съзнанието ви от вашето детство? От моето детство Андерсен, наистина, и не защото днес празнуваме, а защото наистина Цветята на Ида е някаква уникална приказка, която помня от начало до край за живите цветя. И аз и до сега вярвам, че цветята мислят, танцуват, обменят мисли, така че наистина любима приказка и тя е на много деца любима. Какво е отношението ви по един така наскоро отново актуален проблем? Едни други приказки, в които се упражнява форма на насилие върху вълци, баби, вещици хвърлени в печки и други такива? Ами има огромен спор въобще за влиянието на приказките и особено на тези от тях, в които има животни, които вършат някакви не много така смислени постъпки или агресивни, да речем, или има други агресивни. Наистина има приказки, в които според нашите виждания сега са агресивни. Но специално в класическите детски приказки децата възприемат всичко наистина като приказка. За тях това просто доброто побеждава злото. Обаче разпорваме корема на вълка, не... Еми, според мен на този етап това не е проблем. По-големият проблем какво гледат по телевизията, според мен, защото там въздействието е различно, там е директно върху сетивата им, докато всъщност четенето на книги е това мислене, въображение и свой свят. Какво сте ме запнали? Я да се видам вълшебното огледало. Бам, всички бам! Огледало, стената. Мога ли ми е много да подплатам? InLife ви честити Международния ден на детската книга и ви предизвиква да потърсите любимата си приказка от детството и да си я прочетете отново. На глас, на ум или на сън. Ако в нея има изяждане на баби и впоследствие разпорване на кореми на вълци и това ви притеснява, можете да я цензурирате и модифицирате според собствените си предпочитания, стига накрая доброто да победи.